Главата на детето все още се различава. Това, което наблюдаваме сега, е така наречения срединен, напречен разрез на главата, на който се виждат частите на черепа. Сега тази глава, която очертавам тук, принадлежи на 12-седмично дете. Е твърде голяма, за да бъде извадена наведнъж от матката. Гинекологът ще приложи този инструмент, полип форцепс, за да хване главата. Той ще се опита да смачка главата с този инструмент по този начин и да я извади, парче по парче от матката. Гинекологът и анестезиологът си имат свой таен език, който им помага да скрият ужасяващата действителност. Гинекологът и анестезиологът си говорят за главата на това дете, означено от тях като номер 1. И анестезиологът ще попита гинеколога: номер 1 навън ли е вече? Свършихме ли? Сега ние виждаме от време на време дръжките и остриетата да се появяват на екрана тук. Главата плува свободно в матката. Ето ги дръжките и остриетата на инструмента, приближаващи се от тук. И главата, хваната от полип форцепса, който я издърпва през шийката на матката. Сега виждаме останките. Начупени парчета, части от органи, които свидетелстват, че това тук някога е било живо, беззащитно, крехко човешко същество.